Как и защо следенето на макроси и калории може да ни прецака? В последните години в фитнес индустрията стана доста популярно да се следят макроси и калории, което разбира се е много по-добре отколкото в предните години, когато просто се обясняваше как трябва да едем чисто пилешко филе с броколи и ориз. Но пък фокусирането върху макроси и калории има един доста сериозен проблем. По този начин човек често може да започне да се храни с некачествени джънк храни и ще си удря нужните белтачини, мазнини и въглехидрати, мислейки си, че такава диета ще бъде окей дългосрочно. Още по-сложно става, понеже такъв тип хранене може да проработи краткосрочно. По този начин дори е възможно да отслабнем, можем да влезем във форма и можем да поддържаме добра форма за няколко месеца до няколко години. Но ако се храним основно с преработени храни, бедни на микронутриенти, в един момент нещата ще се скофтят изключително много. Също така много голям проблем върху това да се фокусираме само на макросите е, че храната е много по-сложно и комплексно нещо от някакви си белтачини, мазнини и въглехидрати. Просто ако се замислим да принизим едно от най-важните неща за човешкия организъм, всички тези видове храна, които съществуват по света, в три променливи е просто абсурдно и да разгледаме няколко примера. Може би има доста голямо значение дали приемаме мазнините си от рафинирано олио, което е изключително токсично за организма и има над 50% линолеева масна киселина, нещо, което хората никога не са консумирали преди 20 век. Или пък, например, ще приемаме своите мазнини основно от телешка лой, която е изключително богата на масно разтворими витамини, на стерична масна киселина с демонстрирани много ползи за организма, или пък от зехтин, мононенаситена мазнина, която също е чудесен избор и която хората са консумирали от хиляди години. Може би има голямо значение дали ще приемаме своите белтачини от някакво месо или яйца, белтачини, които се усвояват изключително добре, богати са на различни аминокиселини като левцин и метионин, или пък ще приемаме белтачините си от растителни източници, които се усвояват много по-малко и по-трудно от организма. Също така може би има значение дори дали ще правим белтачините си основно от скир, който по принцип е чудесна храна, но пък е беден на микронутриенти, или основният ни източник на протеин ще бъде телешко месо с всичките му мазнини, съединителна тъкан, колаген, желязо, Б-витамини и други неща критични за нашия организъм. Както виждате, нещата с храната са доста сложни, или по-точно може би изглеждат сложни, защото сме си ги направили сложни. По мое мнение, хората са знаели прекрасно как да се хранят преди 100 години, но в момента с всички тези преработени храни е станало едно голямо объркване и също тези съвременни преработени храни доста объркват вкусовите рецептори на хората и до някъде заради това е хубаво наистина първо да се научим да следим калории и макроси, за да вкараме храненето си в някакви елементарни рамки. Ако имаме нужда да свалим тегло, да го направим, това е изключително важно, но оттам нататък за мен не е хубаво да оставаме само на ниво макроси, а да слезем по-надълбоко, да си изградим някакъв режим на хранене, който да носи на тялото ни не само макросите, а и нужните витамини и минерали. Освен това да ни бъде вкусен и да бъде лесен за поддържане. И това въобще не е невъзможно. Хубавата храна не е стерилна и безвкусна. Това е някаква страшна заблуда, която се наложи, не знам в кой момент. Истински здравословната храна е и много вкусна, но не по начина, по който е вкусно някакво шоколадче или вафла, а по един много по-естествен и натурален начин. Не знам колко от вас сте яли, например, пържни картофи с патешка мас и някакви кюфтенца, но това е нещо уникално на вкус, особено с правилните подправки и достатъчно сол. И това е нещо, което аз хапвам доста често и го намирам за изключително здравословно, особено ако му вкараме някаква салата от сезонни зеленчуци, които са отгледани максимално естествено и с колкото се може по-малко пестициди. За повече информация по тези теми може да ме последвате и тепърва ще влизаме надълбоко в тях.